Калина, ти къде избяга? Ела на танци, мами. Ела на танци. Да, айде да танцувате с Вики заедно. Иди да пуснеш една песничка на Вики. Иди да му пуснеш там на диджейския пулт. Айде, виж, отивай сега да пуснеш още една песен. Песента свърши. Айде, песента свърши. Кой ще пусне песничка? Натисни копченцето, Вики. Натисни копченцето, мама. Айде. Танцувайте. Айде, Айде, танци. Айде. Иди при Вики, мами, да танцувате заедно. Иди при Вики. Айде, още една песен. Можеш ли да пуснеш? Пусни песничка.